Здравейте на всички и най-вече на новата дружинка. Искам да ви кажа толкова много неща, че не знам отдека да почна. Така. Първо нека да ви поздравя с това, че специално за мене направихте един пост, в който обяснявате как видите, не може някой да ви обижда, да ви засега, нищо, че е говорил истината. Вие всъщност май не си давате сметка реално какво се случва като човек. Чакаме няколко дена да излезете с някакво становище или с някакво обяснение. Защо аджаба сред редиците ви има човек, срещу който се води все още дело за причинена смърт? Защо го допуснахте това нещо, трето, пето, след като се дигна толкова шум за пореден път? За ядохава и други хора, не е само я, дето съм, видите ли, 6 години хейтър, който се опитва да изкара истината наяве, която истина никой не излиза да обясни каква е. Та, благодаря ви за поста, поласкан съм. Доколкото чета, гледам, че си мислите, че я искам някаква комуникация с вас да имам за напред. И че ако искам да има такава комуникация, я трябва да ви изпрата официално писмо. Момчета. Така да, момчета, силно казано, ама... Мили дами, моля ви, осъзнайте се в кой свят живеете. Това, че нашите политици са нагли, безочливи и брутални в своите действия, не значи, че и вие трябва да сте такива. Вие сте елита на българския алпинизъм. Имате най-големия опит. Най-добрите сте. И сте направили някакво сдружение ново, не някакво, едно прекрасно сдружение с цел, вие сте обяснили всъщност, да не повтарям, да не правим достатъчно дълго видеото. Така, пичове, вие трябва да служите за пример. Защото вие сте елита. Ако вие давате лош пример, вие какво очаквате след това да се случва? Помните ли в началото, когато вие ме хокахте мене, че давам лош пример, като качвам видеа, в които се навирам в чушчите, без да знам за какво и да реча, ама просто съм решил. Тогава я прохождах. Взех си полука и спрех да качувам видеа. Чат път се кача някакво видео, но това е вече тия хората отдавна вече са изпискали легените, така че я не им давам вече лош пример. Я го съм дал вече моя лош пример. Получил се съм обаче. Вие какво правите в момента? Да ви питам. Питава няколко човека странични, които не ги съм я накарал да ги зададат тия въпроси. Вие осъзнавате ли колко грозно отстрани да седите, да се таете, да си комуникирате помежду ви нещо, да си правите някакви си там ваши си планове, същевременно я да ви нападам с въпроси и да ви обиждам, като ви казвам, че сте мекотели, защото не взимате ясна точна страна и позиция, бе. Да излезете да кажете, пичове, така и така, допуснахме грешка, не се усетихме, каквото и да е, нещо да бяхте излезли да обясните, бе. Но вие не чувствате Вие не се чувствате просто длъжни да се обяснявате на който и да било, защото вие сте, видите ли, най-големите. Вие колите, вие бесите. Да, ама не е така ваш. Вие сте наистина най-добрите. Шапка свалям пред вашите възможности. Опит и така нататък. Но, пичове, къде е душата? Къде е сърцето, да питам аз? И отговор да иска, защото се вижда какви сте. Ка може, бе? От вашите 20 човека ли сте, колко сте там в това дружение? За 4 човека, и аз знам, и не мога да кажа лошо. Маровски, Тишо, Бобката и Пепи, и Павел, извинявам се, който изкара най-големите маде. Извинявам се, че обърках, просто ми е малко каша, от се чуда какво да ви думам и така да го подрада, че да не се засегат милите дами. Та... Евала за топките, които извадиха най-вече Павката
Той беше първия, който им ги плесна на маста и кажа, бе, пичове, вие, what the fuck, бе, какво правиме? Оттам на нас всичките вия ушичките и почва да ми шкарува. А какво да правим? Сега е па трето, па пето. Сега я до някъде разбирам, че има сред вас хора, които има инциденти в миналото. Това не значи, че не трябва да се взима ясна позиция, хора, защото вашите инциденти в сравнение с този инцидент, който ние коментираме, няма нищо общо. Вие във вашите случаи сте взели всички мерки, но се е случил инцидент. Докато тук ние имаме поредица от брутални грешки. Първо, да започнем. Неправоспособен водач. Че кажете, бе, ма и ябода. От време на време, когато някой ме пита да го вода, я му обяснявам, че не съм планински водач, че нямам завършени курсове, че съм абсолютен аматьор и никога никой не съм подвел, че аз съм нещо. И аз съм написал и на профил, че съм аматьор. Който ме е питал, я му съм обяснил и той на своя глава е взел решението я да му съм придружител в планината. Връщал съм хора, когато съм сметнал, че не са подготвени, или че не можела да премина, или че условията не са подходящи, дали снег или едно друго. Питайте Жан Картелов, два пъти го съм връщал от едно и също место, заради лоши условия. Има и една женица, тя ако иска сами, нека да се спомене. Също я върнах към Тодорка, бяхме тръгнали една група от 3 човека, 3 техни приятели и я по ръба на Тодорка да ги карам догоре и да ги върна. Тя не беше окей, още в началото. Оставих я на горна станция на лифт, качихме се, слезохме с другите. Отмимате за такъв льолюден. Така, второ, значи той няма правото да води там. Нема опита, бе, пичове. И я когато си позволих да вода някой горе, я бях натрупал някакъв вече опит и знаех от какво да се паза. Я бях си лично допуснал грешки, че ще се утрепа на няколко пъти, бе. Благодаря на Бога, че съм жив. Дръпна ми ушите само пирина. Тя най-вероятно си ми усеща моята любов и дълбоко уважение. И затова само ми дърпа ушите. Та, продължаваме. Нема опита, защото то въпросният човек, Бранков, преди да тръгне и да стане инцидент, той ме молеше мене я да го вода на кончето на Котешкия чал, за да научи маршрута. Просто той го мина на рождения му ден с клиенти, без да го познава маршрута. Това е друга тема. Водих го на Северната Навихрен. Това беше първото одене на Северната Навихрен. Убедих го. Мисля, да, първо зимно му беше. Не знам летото дали е отил, не съм сигурен, но първо зимно. Водих го на стената. Убедих го да тръгнем солово, както я обичам. Той ми се довери тогава. Като я го виждах, ние тогава бяхме на добри отношения. Той ми беше потърсил контакт към мене. Виждах в него машинка. Той имаше хъс яко. До тогава я не го познавах. Тук какво се случва и въобще бе. Та, нема опито. Той мен чеш да му отрепя между другото на Северната Навихрен, но това е друга тема. Имам го видеозаписи и мога да ги покажа по всяко едно време. Така, продължаваме. Неправоспособен, без опит. Оттам тръгва в 5 или в 4 бяха тръгнали, защото в 6 часа на мене вече беше звъннато 5 да са тръгнали. Цена е. Тръгва рано сутринта, януари, бетон е, горе бетон, ръба самия беше гол. Факт. Окей, но в 4-5 сутринта той е бетон, туфите са замръзнали. Ти па можеш да се лизнеш. Не ги е обезопасил. Котки, пикел, каска. Редица грешки. Оттам, отклоняване на маршруто. Вие разбирате ли за каква поредица от грешки става въпрос? Мармалат парти. И вие този човек, тогава, когато трябваше, когато се случи този инцидент, да му свиете крилцата и да му кажете: пич, какво правиш? Петниш и нашата репутация. Смири се малко, натрупай опит, а тогава тръгни. Завърши курсовете, едно друго. Както на мен ми се включвахте и ми обяснявахте да не правя така и че искате да завърша курсове при вас, за да може да вода хора. Та,
Вие не му свихте крилцата, перките. Момчето си растеше под вашите крила. При което какво стана? Това, което става в момента. Момент само, че трябва да свърша нещо. Момент.